Човечета срещу чудовища. Битка с числа. Подредба и започване на играта. Разбъркайте всички карти с човечета и чудовища в едно общо тесте и го поставете с лицето надолу. Всеки играч получава 10 карти от общото тесте и ги поставя пред себе си с лицето надолу. Така се образуват личните тестета на играчите. Играчите нямат право да преглеждат картите в личните си тестета. Всеки играч тегли по 3 карти от своето тесте и ги задържа в ръката си. Това са картите, с които той ще играе в момента. Всеки играч има право да ги поглежда и трябва да ги държи скрити от другия играч. Разкрийте най-горната карта от общото тесте и я поставете с лицето нагоре между двамата играчи. Играта може да започне, а комбинацията от бърз ум и рефлекси ще ви донесе победата. Как се играе? С разкриването на първата карта, играта веднага започва. Всеки играч трябва възможно най-бързо да забележи стойността на разкритата карта и да провери дали държи в ръката си карта със стойност с едно по-голяма или по-малка от разкритата карта. Ако играчът има такава карта, то той трябва да я изиграе възможно най-бързо и да я постави върху разкритата карта. Скоростта е от значение. Ако противникът ви също държи карта с едно по-голяма или по-малка от разкритата, то той може да постави своята карта първи и така да спечели този рунд. Разкритата карта, заедно с изиграната върху нея карта, се прибират в отделно тесте с изиграните карти. Играчът, който е успял да изиграе карта от ръката си, тегли карта от своето тесте с карти и я поставя в ръката си. Така винаги в края на рунда всеки играч трябва да държи по 3 карти в ръката си. Започва втория рунд на играта с разкриването на нова карта от общото тесте с карти. Чудовища. Чудовищата също имат изписана числова стойност върху картите и с тях се играе по същия начин, както с човечетата. Ако на масата се образува комбинация от човече и чудовище, или обратното, чудовище и човече, противникът на играча, образувал тази комбинация, трябва да изтегли толкова карти от общото тесте, колкото е стойността върху изиграната карта с чудовище. Изтеглените карти се поставят отгоре на личното тесте с карти на играча. Играта продължава по същия начин. Изиграните карти се изчистват, играчите допълват ръцете си до 3 карти и се започва нов рунд с разкриването на нова карта от общото тесте. Край на играта. Играта може да приключи при едно от следните условия. Свършване на общото тесте с карти. Ако няма карти в общото тесте, които да бъдат разкрити, то играчите преброяват картите в индивидуалните си тестета. Играчът с най-малко карти там печели играта. Свършване на картите в личното тесте на някой играч. Ако един от играчите няма карти в индивидуалното тесте, за да допълни ръката си, да държи 3 карти в нея, то той веднага печели играта. Комбинация от чудовища. Ако един от играчите успее да изиграе комбинация от 2 чудовища, то играта веднага приключва и той печели.